Скъпи джеки, уважаеми госпожи и господа, драги приятели, докато започват уводните думи, ще помоля Боян Ангелов и професор Чавдар Добрев да седнат от двете страни на мъченика джеки. Те ще бъдат така мъчителите с приветствени слова. Председателят на Съюза на българските писатели Боян Ангелов и професор доктор Чавдар Добрев. На мен се падна голямата чест да вода тази вечер и то на книга на друго братско-приятелско издателство. Затова в самото начало, нека да кажем, че издателство Колибри, което за повече от две десетилетия се утвърди като най-концептуално работещото, най-модерното, най-широко разтвореното към световната литература издателство, разбира се, прояви за пореден път висок естетически критерии и реши да не дава на други български издатели творбите на Джеки Вагенщайн. Това е едно умно решение на Рони, моя колега. Аз му се радвам и не мога да му се сърди, защото такъв безценен автор не е за изпускане. Отдавна с своите романи, които всички ние познаваме, с десетки издания и много преиздания и издания на английски, френски, немски, английски, китайски, руски, японски, португалски. Става дума за Далеч от Толедо, Петокнижие Исаково, Записки от неолита. Познавате тези книги, обичате ги на нашия герой на вечерта. Ето, че днес сме се събрали, за да представим една негова книга, която е особена, защото ние познаваме първо източника, първо извора. Това е сценария за филма «Княз Борис I Покръстителя», който бе реализиран от Борислав Шаралиев преди повече от 30 години в главната роля на Стефан Данилов, Ламбо. Би трябвало Ламбо да дойде, не го виждаме, но може би ще се присъедини малко по-късно. И сега, след 30 години, Рони и издателство Колибри издават в това библиофилско издание, прекрасно оформено, книгата «Княз Борис» на Джеки Вагенщайн. Разбира се, има добавки, има корекции, ще стане дума след малко, има, така да се каже, допълнения, но това, което трябва да кажем в самото начало на такава тържествена вечер, е поразителният факт, че тази книга като литературен текст не остарява за 30 години. Замислете се колко малко са съвременните български писатели, чието творби не остаряват за един такъв продължителен период от време. Това е един от първите белези за истинския талант. Текст, който не се влияе от конюнктурата на времето. Разбира се, сега ще чуете анализ на професор Чавдар Добрев, думи на Боян Ангелов, след това думи на Тодор Куруев. Но мен ми се иска да кажа, че тази книга на Вагенщайн показва за пореден път неговата удивителна способност да се превъплащава в различни исторически времена, състояния. Езикът е изключително адекватен на епохата на Борис. Зад тази външна лекота, с която си служи Джеки в своята книга, за тази моцартианска лекота на словото и много плътния, богат на образи и на сравнение език, стои едно изключително усилие и запознаване с много исторически извори. Планини книги очевидно са служили на Джеки, за да изгради тъй правдиво и тъй адекватно този образ, образа на княз Борис. Една величава и трагична фигура, която извършва покръстването на българите и с това фундаментално предопределя бъдещата съдба на нашите предци. Може би той е най-важният наш държавен ръководител, който, благодарение на който ние сме оцеляли. Това изтърване на телефони е обяснимо, вълнението е голямо, тъй че, девойки, изпускайте телефоните, не се притеснявайте. Това също би така дигнало тонуса на нашата вечер. И сега, първо, думи на Боян Ангелов, поет, преводач от няколко езика, автор на философски, антропологически съчинения за по-младите, които са така наивни и не знаят, и отскоро председател на Съюза на българските писатели. Заповядай, Боян. Уважаеми присъстващи,
Лично за мен е особена чест да представлявам Съюза на българските писатели тази вечер, който е сред организаторите на тази прекрасна вечер. Тъй като професор Чавдар Добрев обстойно ще се спре на сюжета, на значението на книгата, аз искам с няколко слова да кажа моето отношение като един обикновен български читател след прочита на тази книга. Унасловил съм го съновидения. Тази вечер са ни събрали издателство Колибри и Анжел Вагенщайн, световно известният български режисьор, писател и сценарист, който ще ни въведе в едно свое съновидение за българския и славянския цар Борис I Покръстител, за светеца български въвел народа ни в християнското лоно и дарил му българската азбука, сътворена от светите равноапостоли и покровители на Европа, Константин Философ и Методий. Майсторството на Анжел Вагенщайн да създава широк размах картини и видения, озвучени от мелодиката на старобългарската реч, е познато отдавна на ценителите на художественото слово. Ама бих си позволил да прибавя, че особено тук, в съновидение за свети Борис I, авторът е напуснал пределите на описателната белетристика, за да създаде с изключително живо и покоряващо слово, доближаващо се до старинните животописи, панорама на едно драматично време за България и за Европа. А читателят, който още не е докоснал тези словеса, ще потъне с унес в матовата светлина на просветлението и в плътните багри на далечното време, когато е ставало сливането на българи и славяни в един народ, българския, с единна писменост, българската, и една вяра, вярата в Иисус, Пантократор и в Светата Православна Троица. Знаем, че по този текст е заснет един от шедьоврите на българската кинематография, филмът Борис I с режисьор Борислав Шаралиев и неповторимия Стефан Данаилов в главната роля. А ролята на Борис I за българската история е от фундаментална значимост, защото той преодолява езичеството и на картата на средновековна Европа заблестява с пълния си блясък най-голямата тогава и мощна държава, която при престолонаследника Симеон ще придобие още по-високи висоти и по-необятни ширини. От Черно море до Адриатика, от Карпатите и Трансилвания до Хърватско и до стените на Константинопол. Съновидение за свети Борис I не е единствената литературна творба, посветена на това страшно и велико време, но със сигурност е най-поетичната, макар и неподредена в хекзаметри в стройни куплети. Тук словото е дълбоко, лирично, защото се ражда от глъбините на сърцето, от обич и респект към славното минало на българите. С умиление Анжел Вагенщайн говори за тримата от светите седмочисленици – Климент, Наум и Ангеларий, които заедно с Сави и Гораст пренасят красивото българско азбуки в пределите на България, посрещнати от осмия светец Борис с велики почести. С възхита Вагенщайн описва пребогатото тържище в българския средновековен Охрид, където Климент и Наум създали велика писмовна школа и където Борис сочи на сина си Симеон необятността на дълбокото езеро, наподобяващо необгледно море. С горест Вагенщайн описва молбите на стария Борис към сина му Владимир Расате да не връща езичеството и заповедта на светия цар непокорния му син да бъде ослепен и потъне до края на дните си в темни темници. Свети Борис покръсти сънародниците си в лето 865-то и сътвори най-великата цивилизована държава в Европа в онова далечно време. Няма да преразказвам
или да детайлизирам сновидения за свети Борис I. Но ми да иска да кажа, че тази книга трябва да влезе във всеки български дом, за да послужи като нежен и вълшебен урок по хуманизъм, твърдост и любородие. Защото е вярна и правдива, защото озвучена от мелодиката на стародавното българско слово, където буквите са писмена, косите са власи, кавалчетата са свирулки. От тази книга възрастните и младите българи могат да научат толкова много за мъките и величието на родината си, повече от томове безизразни историографии и рискочновати и схематични романи. Пожелавам от сърце и душа на чудесния, на великолепния български ваятел на художественото слово Анжел Вагенщайн, на вълшебника на словото Анжел Вагенщайн, още много и много творби, които да радват умовете и сетивата ни, за да повтаряме на пук на латините аз, буки, веде, глаголи, добро, ест, живете, дзело, земля. Благодаря ви. Току-що ни информираха, пристигна един голям букет, ето го в дъното, с едно любовно обяснение към Джеки от Ламбо. Извинява се, не може да бъде, пак е на преглед, не е добре, но духом е тук. После ще си прочита Джеки това преклонение словесно от Ламбо. Сега, професор Чавдар Добрев, вие знаете, че не може да пише кратки текстове. Той е написал 48 страници за Джеки. Но тъй като аз съм суров, му казах 4 страници без 3 реда, а пълният текст ще се публикува в списание Везни. Професоре, заповядай. Уважаеми дами и господа, тази наша среща е не просто премиера на една книга, а и вечер, посветена на Анжел Вагенщайн, романиста, сценариста, драматурга, общественика, партизанина и политзатворник-антифашист със смъртна присъда. Вечер на неговото творчество, от което вее такава жажда за живот, такова любопитство към всичко, такава артистичност и капризи на въображението, такава ангажирана мисъл и склонност към смешното, такъв идеализъм и усет за прагматизма в героите му, такова разочарование и възторг, такава обич към всяко човешко същество. Нали си спомните изповедта на Иван Карамазов за онези парижки гробища, в които спят безсмъртните мъртъвци? Ще започна с жанра на току-що публикуваната творба «Съновидение за свети Борис I», която качествено, като жанрова организация и стил, се различава от романите му Петокнижие Исаково, Далеч от Толедо и С Богом Шанхай, а също от неговия мемуар Преди края на света, Дранкулки от неолита. Романистиката на Вагенщайн въздейства преди всичко с пристрастията му към живите пулсации, превратности и конфликти на всекидневното съществуване. С фамилиарния и затрогващ тон, с реализма, който зад усмивката и занимателния анекдот разкрива безчовечността на изминалото 20-то столетие. Специално Петокнижие Исаково се нарежда между респектиращите постижения въобще на българския роман. Такъв е Анжел Вагенщайн с романите си. Личност с остро зрение, разказвач с качества на блестящ публицист, майстор на импровизациите, изпълняващ безукорно всеки свой план, играещ човек, който дава мило и драго да се самоиронизира, целенасочен, но и противоречив, с пристрастията си, държащ се за своите принципи като отдавник за сламка,
дори и когато животът подрони почвата под тях. Такъв е така. Решим ли да сравним трите романа с съновидения за Свети Борис I, ще стигнем до съществените различия помежду им. Романите на Вагенщайн са продукт на органично разказване. Съновидение за Свети Борис I е симбиоза между повест, приписка и сценарий, в който авторът разкрива хоризонт пред режисьора, как да подходи към темата и сюжета, как да претвори историческия проблем. Романите на Вагенщайн показват профанна действителност. Съновидение за Свети Борис I – сакрална или сакрализирана действителност. Романите на Вагенщайн са резултат от разпадането на епоса в новата епоха, от неговото демократизиране. Съновидение за Свети Борис I е повратка към характерностите на епоса, към свойството му да надгражда над неизменния живот своята горница, да постига мащаби на достолепието и героизирането ѝ. По терминологията на Михаил Бахтин, трите творби би трябвало да са продукт на наследства, дошли от народната култура през средновековието и след това, докато съновидение за Свети Борис I може да се сравни с културата на аристокрацията през същите средни векове. Само че художникът реализира симптоматична промяна, превръщайки монарха Борис, защитник на държавни ценности, в изразител и на народните интереси. Вагенщайн същевременно извършва кръвосмешение между високата и ниската култура, показвайки как и от високата култура могат да потекат сокове на познанието и духовността към народа. Обикновено опитите с възкресяването на епоса в новата култура, а такъв опит намираме и в съновидение за Борис I, са рисково начинание и по-често завършват с неуспех, защото се осъществяват в епоха, различна от древната, когато и нравите и формите на живот, и моралните норми, и вярванията, и идеите са били други, а мярката за героя е била по-величествена и по-грандиозна. Вагенщайн, според мен, не е избегнал изцяло опасността от такова реставриране на жанра епос през 80-те години на миналия 20 век. Но в обсега на българската историческа проза той решава колизията на добре защитено художествено равнище. Разлики между гореспоменатите три романа и съновидение за Борис I намирам и в оценката на насилието и неговия диктат във време като нашето. В трите си романа Вагенщайн отхвърля всички форми на насилието и войната, пледира за общество, което строи бъдещето си, зачерпвайки държавните граници, националните предразсъдъци, ксенофобията и расизма. В съновидение за Свети Борис I отношението към насилието е двояко. Художникът продължава да отрича политическото и социалното потисничество, но признава необходимостта от държавно насилие, когато благодарение на него се преодолява етническото разделение, а държавата се справя с центробежните сили, представлявани от дворцовото обкръжение, от болярското съсловие. Вагенщайн материализира идейния си план и в две части на творбата – в покръстването и в Описменех. Първата част – покръстването – фокусира кървавите борби за устояване на българската държава в руслото на една велика идея – да бъде внедрено християнството, което ще обедини българи и славяни. И съответно
ще издигне българската държава на нова степен на духовно развитие. Борис, рано подранилият исторически герой, тук е неразбран дори и от най-близките си сподвижници. Даже най-верният му военачалник Етх реагира отрицателно на действията на княза и само чувството му за преданост пред върховният повелител го възпира да не оглави заговора на борисовите противници. Втората част, описменех, не е така кървава и драматична, както покръстването. Още в началото на тази втора част писателят възприема по-изповеден маниер на разказване. Пораства ролята на песенните настроения, на откъсите от въобразения стихар, на идеализираните сцени, на въздишките по светите братя, по първия абецедар на славянските писмена. Зачесява допусканията, че изхода и възкресението чукат на предверието на насилническия институт. Но в частта описменех, Вагенщайн ни прави свидетели и на потискаща жестокост, проявена отново от Борис, ослепяването на сина Расати. Съновидение за свети Борис I е пример за сложна архитектура на историко-литературното четиво. Сюжетът и мотивите ги ражда съновидението на автора, а част от епизодите записва летописецът Спиро от Пелопонес. Това е стилизирана, ритмизирана проза. В нея липсват плътно описание на взаимоотношенията и разгърнат сюжет. На много места ритмизираната реч се украсява с вътрешни рими. Употребяват се приеми, типични за народното творчество. Троичността в словото на Борис през сръбския жупан Мутимир, повторенията, езиковата инверсия, декожени носят турби, натъпкани тежки турби, вплитането на църковно-славянски реликви и прочее. Показателно е, че на събитията се гледа по принцип от дистанция. Преживяванията по-рядко протичат като непосредствен акт. Поначало образите в съновидение за свети Борис I имат приоритетната задача да олицетворяват. Те са своего рода живи доказателства към историческия процес, който зависи от волята на човека, застанал начело на държавата. Народът, като античен Ариопаг, отсъжда чрез една или друга своя емоционална или мисловна реакция, кое е правилно и кое не, кое е вярно и кое не е. Тук авторът е успял да съпостави жестоката реалност и възможностите на една идваща цивилизация. Да разкрие противоречивия характер на времето главно чрез борбата на живот и смърт в привилегирования обществен слой. Господстващото съсловие на тогавашна България, според Вагенщайн, все още не е обособило социалния си статут в затворена дворцова култура, което е предпоставка за идеологизиране между властимащи и простолюдие. В съвременната българска литература Анжел Вагенщайн остава с трите си романа Петокнижие Исаково, Далече от Толедо и С Богом Шанхай, с мемуарната си книга Преди края на света, Дръскулки от неолита, както и с последното си епическо по своята същина историко-литературно произведение Съновидение за свети Борис I. Тази творба Съновидение за свети Борис I е наистина българска по дух и обхват, българска по съдържание и форма. Тя поставя централни проблеми на българското съществуване, на българската държава през 9 век, която извършва културен подвиг с покръстването, но и с приема на Кирил и Методиевите ученици, дали писменост на все славяни. Текстът на съновидение за свети Борис I, извлечен от дълбочинните процеси
на българското държавно строителство и култура, едновременно с това е завет на призван писател как да се служи на Отечеството, на неговите отговорности пред националния и световния напредък. Така Анжел Вагенщайн, който в големия свят отрича дори и най-минималните прояви на обезправяване и обсебване на човешката свобода, а в малкия свят полага отчаяни усилия, за да построи Ноев ковчег, с който да спаси съвременното човечество, възстановидение за свети Борис I, изобразява кръстните мъки в раждането на българската държава на духа, на българското велико чудо през европейските средни векове. Благодаря ви, да бъде жив и здрав нашия. Сега обаче 3 минути с думите на Тодор Куруев за Джеки. Госпожи и господа, не знам дали ще се вместя в 3 минути. Смитал съм да съкрещавам. Знаете ли коя е първата част на улица у нас? И е под покрив. Принадлежи на Анжел Вагенщайн. Улица Поп Андрей. Крачка 2 по коридорчето улица и пристъпваш света и светих на писателя. Лиярната, в която той излива и изковава словото. Кой вятър е довел тази табела тук в апартамента му? Просто на една софийска улица се е препънал в нея, захвърлена, поругана, станала ненужна. Било във времето, когато поголовно демонтираха паметници, когато уличната топонимия се реформираше и реновираше. И така, Вагенщайн приютил у дома си развенчание от демокрацията Поп Андрей, който инак си стои като гранит в българската памет, все така велик, сублимен, непостижим. Не знае кой е експроприирал табелата. Дали Анжел, сценариста на филма «Септемврийци» или двойникът му Джеки, както го наричали неговите лели, открие, че си приличат като две капки с гаврошчето от Чапланиновия филм «Хлапето» Джеки Куган. Мълчуканите е форта Мезар Пловдив, дописват прозвището Джеки Болшевището. Това оприличаване сетне Вагенщайн ще обвиди дълбока заблуда с исторически последици, от които една е най-важната, че малчина знаят, днес се сещат за истинското му име. Но не се очудвайте, ако на автографа, който ще ви даде на края на тази премиера, е написал Джеки. Вече сме преминали по Поп Андрей и сме в работилницата на словото. Тук ни посреща полицейската снимка на 22-годишния ремсис и партизанин Анжел Вагенщайн, очаквал Сливенски затвор 127 нощи да го поведат към бесилката и въпреки, че носил и влачил 37 кг във верига, утешавал другите 7 смъртници в килията. Досещате се с кво? С оръжието, което владее отлично, шегите, хумора. И слава Богу, че не дочака бесилката и се е пред нас. Роден в Пловдив, расъл в Париж, учил кино в Москва, работил дълго в Берлин, живял в Виена. Чувства се гражданин на света, кавалерен на Френския орден за заслуги пред нацията. Тук в работния кабинет са и книгите му, издавани у нас и в чужбина, заемат почти 2 лавици. Трилогията му е излизала на френски, немски, английски, испански, руски, полски, чешки, тъй на китайски. Чуй ме, Джеки, сигурно пропускам някой език. А и това, че в някои страни тези 3 книги са излизали не само поведнъж. Вагенщайн стана носител на Европейската награда за литература Жан Моне 2004, която му бе връчена в град Коняк и той им се благодари с едно прекрасно есе за моста като диалог на бреговете, което го сродява с Иво Андрич. За него и книги писаха Монт, Новел Обсерватор, Берлинен Цайтунг, Велт, АБЦ и още много, някои имена пропускат, защото мога да ги произнеса лошо. От гилдията на писателите в Нью-Йорк му предложиха любезно да стане неин член. А там са членували Фолкнер, Хемингуей, Айзек Азимов, Пърл Бък и кой ли не още. А в България още не е валял дъжд от рецензии
за книгите на Жан Вагенщайн. Така бе и с филмите му «Звезди», спечели специалната награда на журито в Кан през 1959 година. Има общо 12 отличия и е първата десетка на 100-те филма на немското кино. Сценарист е още на 50 филма, между които един документален шедьовър, един куршум и три зърна ориз за Виетнам. Такава е участта му. За филмите и за книгите се получава осана главно в чужбина. Тук минава за комунист, атеист и евреин, а иначе е нашия човек в Европа и света. И ето, че този евробългарски писател написа една българска, най-българските книги с наведение за Свети Борис I. Приятно е да те забележат от Айфеловата кула, но не по-важно е да работиш на полза роду. Той го е казал. И го доказва. Професор Чарлат Добрев анализира дълбоко и умно новия роман на Жан Вагенщайн, както само той може. Знаех, че така ще стане, зато и предварително не влязах в обувките на литературен критик. Затова само ще напомня нещо. Какво казва за вдъхновението в разкулките от неолита преди края на света самия Вагенщайн? Вдъхновението не винаги е гаранция за качество. Дори не съм в състояние да формулирам какво точно означава тази дума и дали тя не е една приповдигната и нафукана форма за означаване на вродените пристрастия и склонности или просто израз на литературна добросъвестност. Във всеки случай, ако някога в живота ми е осенявало такова митическо чувство, сравнимо с опиянението от алкохол и може би от марихуана, то е когато писах сценария на филма Борис I, особено втората му част, която бях озаглавил от писмена. По-умните от мен по призвание и постначалници предпочетаха многобългарския превод на този наследен от черновидец храбрия трактат за буквите да бъде сменен. И аз с родяното си чинопочитание веднага из готовност се съгласих. Минаха повече от 30 години, откакто написа сценария на този филм, посветен на книжовното дело и последния езически и първи християнски владетел княз Борис I и на 70-те мучисленици на книжовното дело. Та искам да попитам. Джеки, когато определяш себе си като стар, а старост не помниш, дали докато пишеше на компютъра романа, навести ли те пак ония вдъхновяваш тайствен дух? Имаше ли го това алкохолно опиянение в писането? И тъй като си отдавна по-горе от по-умните, по призвание и по-сначалници, ти се реваншира. Върна си от писменех и добре стори, защото това заглавие повече приляга на твоята удивителна хроника. Так, сега, Джеки, искам да ти попитам още нещо. Не те ли се прещава поне веднъж да станеш от компютъра, да посегнеш към меча, да го извадиш от инкрустираната богато ножница или да го подържиш при нозе, като започет? От тебе знам, това е меча на княз Борис I, покръстител, направил най-великия цивилизационен избор и избрал в държавата си едно малко къче и за мене. Дарен ми е от колектива на филма «Княз Борис I», това е меча на Ламбо. Та да се поклоним на княз Борис I, за всичко с той е сторил да изпълни завета си. Ще бъде България, каквато съм рекал. И за това, че е намерил в държавата си къче за Анжел Вагенщайн, който го ослави с многостранния си талант във филм и роман от Нине и Присно и в бъдни години. И обогати със своите съновидения славни и страшни българската историческа проза. И не само българската. Тук ръкопляскането за задължително. Професор Снежана Барова. Заповядай. Thank you.
Да благодарим на Снежана Барова. Почитаемата аудитория си спомня, наверно, че преди няколко години в Испания, в Мадрид и други градове, бе проведено едно голямо литературно четене, 24 часа. Знаменити учени, спортисти, интелектуалци четяха Дон Кихот. И в началото на тази вечер ние с Мирослав Боршош така подхвърлихме идеята, че не би било зле и в България, и в НДК да се проведе такъв маратон. И сигурно това ще се организира около 24 май, но сега ще чуете едно по-късо четене от редове от книгата на Джеки Вагенщайн в изпълнение на Джуни Александрова и Величо Ушев. В това време влиза Михаил Миков. Заповядайте, господин Миков. Тук ви се пази отпред мястото. Добре е винаги партийни лидери да идват на литературни събирания. Това... Да, не е лошо. И освен това могат да чуят постоянните вопли на интелектуалците за липсата на отношение към фундаменталните проблеми на културата и образованието от всички партийни лидери. Затова е добре те да бъдат на повече такива събития и като им се повтаря 100 пъти, може би така да се каже, това ще промени нещата, дай Боже. Но не е сигурно. Благодаря, господин Миков, че сте тук. Продължаваме вечерта. Джуни Александрова и Величо Ушев. Иначе Величо Ушев подготвил един 3-часов поетичен рецитал, с който ще ви изненадаме на вечерието на 24 май. Изведнъж съня ми слънце изгрява, пресияйно и празнично. Туй скри са и поляни, далече се не планините, а долу в ниското извива река, някъде кавалче просвирва в съзвучие с купатарите медени, проблеват овце, изниква отдолу из пътеката Борис, босонок из тояга, изкачва се на високата поляна и задъхан спира по средата, сред навцъфтелия бял равнец и син синчец. Оглежда се със светнали очи, а ветрец развява брадата му и кълчищеното му руко, каквито носят най-нищите странстващи монаси. Борис въздъхва дълбоко, сякаш да вдъхне цялата тази пребожествена прелест. Смъка присяда върху мекото стеле на тревата, захапва цветенце. Погледни му очите! Забеляза ли как припламва глумливото или може би лукаво огънче в тях? Хитрия притая старчески смях в очите му, забеляза ли? Спомня си, било е толкова отдавна, сякаш никога не е било. Млад е той. Бошки ли колко е млад? Ет го хваща за дрехата, привлича го към себе си, опарва го с горещия си дъх. Няма да ти позволим да позориш България и бойната и слава. И ет да му прости Тангра, блъсва хана, Ювигия си хан. Ханът пада на постелята. Смешно и унизително е, когато един хан пада на постелята. Казва младият Борис, коня си дадох, белия, наложницата си дадох, славянката, ала от земята българска един камен не давам. Така казвам и така ще бъде. Аз, Борис, от Бога хан на българите,
И строго казва Борис, не чака съгласие. Първом аз се покръщам сред тъмна нощ. После и вие. А до тогава да не знае никой. Ни велможени народ, разчуя ли се, ще падат глави. Не погрежда Борис смразените воили. На коне се мята, пришпорва си коня. От болка изсилва му конят. На задни крака се изправя и бясно препуска назад. Пеят попове сред тисяча свещи под тежкия каменен свод. Ханът е бос и в бяла е риза. Изкачва се ханът към златната купел, на божно кръстосла ръце. Зло, шепне князът в лицето на купеца. Два бога ли искаш да имаш? Две вери, една за пред людите, друга под ризата, той няма да го бъде. Навива Борис волската жила и страшно повтаря пред всички. Той няма да го бъде. Помнете, пред хората да се покръщаш, а пред своите да се отвръщаш. Под свода, обесен на тежка халка, полюшва се писарът Спиро, брадатият Гръблю, що вярно на хана и княза служи. Смачква писмото Борис и казва: започна се. Ала ще видим, те ли мене или аз тях. Сюмрука си удря стената от камън. Вдига се окървавения юмрук и извиква: аз тях. Виж очите му и страшно ти става. Аз тях. И екът по нас е из проходи мрачни, страшния княжески вик. Аз тях. Ето ги, братко. Стоят 52 боили. Пита Борис: а ти поради что? Не отвърща боилът, а плюе в лицето на княза. Казва Борис: главата му искам. Сега! А сетне смъртта на рода му, жена му, децата, конете, слугите и целия му род. Князът е блед като бледо платно, чува удар на брадва. Удар на брадва. Удар на брадва. Удар на брадва. В кръв газени князът. Вдига едх меча и кръст прави от него. Нека Бог ти прости, княже Борисе. Опира едх меча в гърдите си мъжки, юнашки. И както било е отдавна в далечния алтайския спомен, пронизва се с меча гърдите, пронизва се с меча до смърт. Казва си вещия Борис да бъде погребан. И ако паднал в бран, да бъде погребан яко славен християнин, да бъде оплакан от целия род български, да бъде умит от всички реки, от Данастър и Дунав до Струма, Марица и Вардър, да бъде погребан в български лес, край български дъб и под български камен. И сега съм... Не случайно избрах това парченце.
То ми е много мило. То се отнася за всички времена, от Борис до наши дни. Затова реших и аз да се намеса сред актьорите. Ала виж и най-страшното. Князът ни факела грабва от близкия стрелец, отива навътре в тъмното. На кръста, скован от два борови ствола, разпнате Божи човек. По старите, римските спомени, жив човек, братко, е разпнат. Погледни го, познай го, безумецът ту е, обзетият, пророкът от каменния олтар в тайната пещерна черква някой. Помниш ли, той точно предрече, че иде Христос на земята. Християнин от първата вяра, от лудата вяра ти казвам. Отива при него Борис и пита го князът: ти кой си? Поглежда го старецът, отвръща си ясния си глас: човек, а ти кой си? Борис, от Бога княз български. Ти ли си Борис, човековидни си звяр? Войникът го ръгва с копие в ребрата. Позната картинка, сещаш ли се, брате? Борис махва с ръка, да не закача човека, и пита: защо са те разпнали? Ради християнската вяра. Хитруваш, не разпваме ние християните. На помощ притичва: ала разпнахте вие християнството. На помощ притичва Боилът: хората буни, за той съм го разпнал. За светец тук го тачат, си реч боговидец. Рече ли само едно слово и всички навързани тук към новата вяра ще кукнат? Ала не казва. Пита Борис: защо не го казваш? Защото сте вълци. Христовата вяра любов е. На сила любим се не става. На сила се вяра не дава. Търпение и благо се иска сърцето с добро да отвориш. Не дава се вяра в тме и ридание. Той, що сторихте на моята вяра, не го е сторвал язичник. Християнството от мине ще бъде вяра дволична и вяра от страх. Вяра за хляба, не вяра в хляба. Удобна пътека към царствието земно, а не светъл път към небесното царствие. Не виждаш ли, княже Борисе, фарисеите първи целунаха кръста? Говори безумецът с ясния си, говори с звънкия си глас. По-любим Богу е честният язичник от безчестният християнин. Зато и изричам на всичко, що вършите с меча до кръста, анатема, анатема, анатема. Мрачнее Борис, под керва си коня Борис, казва Боилът: луте, несвестен е старецът. Казва Борис и се мета на коня: пуснете ги всички, и стареца. А такова и техните ли носове и уши, извиква Борис, казах: само пуснете ги. Обръща си коня, казва Боилът,
на сам княже, трапезата царска на саме, изрича Борис. Аз искам на там. До болка приспорва си коня, отново побягва. Бяга Борис. Ала догонват го остри звънки, лютите клетви. Вика обзетят от кръста. Безумието пламнал старецът вика анатема, анатема, анатема. Връща се бесен воилът, грабва войнишкото копие, източен прицел го метва в гърлото на стареца, приковава човека за кръста завинаги, прекъсва неговата анате. Може би, братко, тъй трябва за делата държавни. Ала отиде си още един християнин, от първите още един, от лудите още един. И казва му Климент, и свитък подава от яришка кожа. А тебе лично обдаряваме с този дар. Първия абецедар на славянските писмена от ръката Методиева писан. Поривисто разтваря стария Борис свитъка, вглежда се в буквите. Поривисто изкачва трите стъпала и вдига високо свитъка над главата си. И очите му отново блестят от безумна обзетост. Извиква Борис: на колене пред писмената, на колене цял български роде. И падат ничком велемощните и стрелците на княза, купците, оръжейниците, ковачите, гранчарите, орачите, хлебарите, конярите, такачите, перачките, мъжете и жените и децата, или казано просто, народът на Плиска, великдински бият камбани. Не са туй камбани, хлопатари са туй. Дъвче цветенце престарелия Борис, пресияено зелено и празнично е наоколо, просвирва кавалче, проблеевът овце. Ей го, отдолу изниква нов странник, младо калугерче. Казва калугерчето: Бог доброто старче, може ли тук да поседна? Поседни. Присяда калугерчето, наскупва си мащерка, вдъхва дъха и в шепата си, оглежда се. Ей, че благата е преблагост Божия, природата, и е дъхаво тука, дар небесен, ще похапнеш ти с мене, отче, ако даде Господ нещо за хапване. Изважда калугерчето от турбето си комат хляб, гаванка сол и китка млад лук, начупва хляба, дава на Бориса. Покръства се Борис и захапва хляба, топва лук в солта, казва с пълна уста калугерчето: чули, чули, имаме си нов княз. Борис се избрал великия събор на цялото княжество и подсочил за княз третия си син Симеона, просветение монах. Нехайно, казва Борис и сладко хляба си дъвче, чух нещо такова и заклял се Симеон да следва пътеката на баща си. Така ли? Това е добре. И чули, нова столнина ще си имаме. Преслав, така повелил е бил Борис. Ни човек, рекъл, ни птица, ни камен да не спомнят старото.
О, тъй. А ти на къде си поел? Къмто училището на Наум има такъв просветител. Ще се уча на българско четмо и писмо. Велика светлина е книгата, да го знаеш, старче. Добре, момко, ще го знам. Калугирчето изтръсква трохите от рухото си и ги излапва. Вкусно ли беше? А че как? Хляб, сол и лук. Дъхна мащерка, извънна хлопатари. Това е България. Хвала ти за пишната гущавка, момко. Изправя се калугерчето. Бог, доброто старче. Със здраве, синко. И поема калугерчето надолу и се загубва към тунизината. Засмива се Борис беззвучно, поглежда към небето, в самата му синя дълбина и изрича. Това беше Боже. Сега можеш да си ме прибереш. И щастлив се изляга, разперил ръце върху мекото стеле на тревата. А щом се извисих в съня си, брате, като птица, и колкото и да се извисявах, все виждах прострелия ръце монах насред зелената поляна. Прострял ръце, разпнат между грях и святост. Тъй свършва, брате, летописът ми за Бориса, и го написах, за да се помни името му. Амин. Последното изпълнение е формация Светоглас.
След тези божествени гласове ми се иска обаче Джеки седни още малко на мястото си. Извън сценария не мога да се въздържа да не поканя моя приятел Михаил Миков. Знам, че той искрено обича, чете. Иване, благодаря ти. Скъпи Джеки, ще си позволя да ти кажа така, въпреки че годините между мен и тебе са доста. В твоя полза, разбира се. Много се радвам, че успяваш да ни дадеш това твое светоусещане, което е много приятно, е така в края на деня да седнеш, да го чуеш и да отвориш страницата сега, когато не е много модерно да се отваря хартия. Иване, прощавай, ще развалиме бизнеса от това изказване. Но такива хора като Джеки
И цялото това общество, което се събира тук, и ти, Иване, ни карате да вярваме, че хартията ще победи таблет. Така че още веднъж, 21 век, Джеки, да си жив и здрав, благодаря ти за този подарък, който правиш на всички. Благодаря. Благодаря, Мишо. Искам да кажа на почитаемата аудитория, че от един дълъг период, от 12 години насам, за първи път прави чест на председателя на БСП Михаил Миков и ръководството около него, че започна да връща така интелектуалците, не само левите, и на Позитано, и на общи такива сбирки, което значи, че вървят на прав път и, разбира се, помагат на издаването на книги. Сега думи на развълнувания юбиляр. Моля девойките да изтърват... Няма ли? Водка. Тогава да живее Анжел Вагенщайн, да живее издателство Колибри. Да живее Отечеството и всеки един от вас, който излезе от тази зала и се запъти към чашите с вино, водка и прочие, да знае, че мъдрият човек купува поне две книги от издателство Колибри. Проницателно решение. Да живее Отечеството!